рецепционната част на залата. Ми дава знак, че можем да започнем. И в изгрева на последната ни сесия ще говорим за залеза на Запада, разбира се, в кавички. Поставен в темата на доктор Гергана Попова. Заповядайте. Имате думата. Темата за кризата и упадъка на Европа има дълга предистория. Първата световна война придава особен реализъм на този мотив, поставяйки го в центъра на разнообразни философски тематизации. Една от тях е специфичната философско-историческа концепция на Шпенглер, развита в двата тома на залеза на Запада. На първо място тази концепция представлява радикален разрив с традиционната историческа наука, обявявайки се срещу европоцентризма и рационализма в историята. На едноизмерните еволюционни схеми Шпенглер противопоставя циклична теория за развитието на множество самостоятелни и равностойни култури, всяка от която представлява не част от една историческа цялост, а образование подобно на биологически организъм. От тази гледна точка, доколкото представата за организъм е като заочленена, завършена и затворена в себе си жизнена система, става ясна тезата на Шпенглер за множествеността на основните култури. Поред него до сега са били налични 8 големи култури – египетска, индийска, вавилонска, китайска, гръко-римска или аполонова, византийско-арабска или магическа, западноевропейска или фаустовска и културата майя. Понятието култура Шпенглер разглежда в широк смисъл, като най-общо под него разбира отличителната страна на епохата, която придава цялостно вътрешно единство на формите и на мислене, както единство на стила, проявяващо се в модусите на духовния, религиозния, икономическия, политическия, практическия живот и в изкуството. Всяка култура има своя душа и прав феномен, чрез който тази душа се изразява в символни форми. Движеща сила на всички култури е съдбата, противопоставена от Шпенглер на ползвалността, господстваща единство на света на природните явления. При съдбата няма закон, тя е необяснима и именно този необясним фатализъм прониква и задвижва културите. Съдбата на културите, аналогична на съдбата на биологичните организми, е да изминават приблизително триадолетен цикъл с едни и същи етапи на развитие – раждане, съзряване, зрелост, старост и смърт, или митосимволична култура, ранна култура, метафизико-религиозна висша култура, късна закостеняла култура, преминаваща цивилизация. Подобна циклична концепция обуславя фокусирането върху индивидуалността, вътрешното единство и абсолютната затвореност на отделните културни светове. Шпенглер недвусмислено посочва, че културите не могат да си влияят. Тяхната душа, техните прав символи са различни и по тази причина те остават недосегаеми една за друга. Дори да съществуват в едно и също време или да следват една след друга на едно и също място, общуването между тях остава невъзможно. Анализите, които Шпенглер прави, водят до идеята за абсолютни разриви, предизвикани от смъртта на една култура и раждането на друга. Макар че културите преминават през цял цикъл, основните фази, които могат да бъдат разграничени в него, са две – културата и упадъкът в етапа на цивилизацията. Противоположност на популярното разбиране за цивилизация, което предполага известно материално, но и интелектуално равнище на обществото и в общи линии е свързано с идеята за прогрес, Шпенглер разглежда цивилизацията като неизбежния залез, неминуемата смърт на дадена култура. Докато културата е време, в което хората са обладани от творчески ентусиазъм, развиват се изкуството, философията, религията, то в епохата на цивилизацията тези феномени започват да западат. Появяват се масовото общество и космополитния град, развиват се политиката, техниката, стопанския живот и спортът. Парите заемат ключово място. Това е края на една култура. Гръцка душа и римски интелект. По подобен образен начин Шпенглер прокарва разликата между култура и цивилизация. Чистата цивилизация не е органична и като историческо явление се състои по постепенното разграждане на превърналите се в мъртви обливки форми на културите. Античният елинизъм, западния империализъм, египетското ново царство, исляма в магическата култура и будизма в индийската бележат залеза и смъртта на съответните култури. При всички тях се наблюдава замяната на живите форми в изкуството с безсмислените изкуствени празни форми. Други основни характеристики на културите, навлезли във фазата на цивилизацията, са отмирането на религиозността и подмяната на инстинктивния морал с формална етика. Културата е религиозна, тя произлиза от култа и е немислима без свещените предания. Докато цивилизацията е нерелигиозна и се изчерпва със стремежа към световно могъщество, към устроеност на земната повърхност. Според Шпенглер науката също е несъвместима с културата. Научните светове са повърхностни, практични и бездушни. Те са продукт не на културата, на цивилизацията и техен общ фон е излизането от потока на живота и превръщането в обект на рационални рефлексии. На мястото на душата, която властва в епохата на жизнена култура, идва мозъка. Цивилизованият човек е интелигентен и образован, но това е една празна удохотвореност, заменила одушевеността и намерила най-ярката си реализация в публични активности, като журналистиката на Запад, риториката в Рим и библейската проповед. Ако културният човек живее навътре в душата си, то обратно човека на цивилизацията е обърнат навън, то е поместен в пространството сред тела и факти.
Един усеща живота си като съдба, другия го разбира като поредица от причина и следствие. Цивилизованият човек е обсебен от прагматиката на фактите. Негов продукт в еднаква степен е строгата римска фиксация върху фактите и позитивизма на западния човек. Обща страна на всички познати цивилизации е делението на провинция, опустошена и лишена от жизнени сили и метрополия, където външното замества вътрешното, количеството, качеството, разпростирането в пространството изтласква дълбокото движение навътре. Животът в космополитния град е забързан и демократичен, заличава всички постижения на културата, аристократизма, религията и философията. Той е също така практичен и изкуствен. Там хората са превърнати в народ, в флуктуираща неорганична маса. Свързани с живота в големия град са и още няколко аспекта на цивилизацията. Властта на парите, развитието на стопанския живот и съответно на техниката като основен инструмент на индустриалното развитие. Цикличната концепция на Шпенглер по естествен път генерира визията му за залеза на Европа. Залезът на Запад не е нищо по-различно от навлизането на западната култура в последния и стадий, този на цивилизацията. И за да го анализира, Шпенглер си служи с непрестанни аналогии. Настоящата ситуация в западноевропейския свят той сравнява с империализма на египетската, китайската и римска държава в съответните епохи. За Шпенглер империализмът представлява неизбежния край на една култура. Той е чиста цивилизация, а това е коловозът, в който вече се движи западния свят. Свързани с него са също така срещата и сблъсъка на всички култури и раси, синкретизма, универсализма и разпадането на държавите. Явления, които според Шпенглер ще предизвикат нов хаос на народите, от който вече няма да може да бъде образуван космос. Шпенглер посочва, че този хаос вече се наблюдава в разчленяването на съвременните западни общества на метрополия и провинция и в превръщането на градското тяло в безформена маса. Метрополии от вида на Берлин, Париж и Нью-Йорк изместват предишните културни центрове като Нюрнберг, Брюш и Флоренция. Големите градове, икономическите сили проникват дълбоко в политическата власт, а стопанският живот се превръща в център на целия обществен живот. Експансионизма и прагматизма са съпроводени от засилено развитие на техниката и технологиите. Великите достижения на фаустовския човек с неговия усет за безкрайност и дух на откривателство се израждат до масова култура и техника, която залива света. Образованият човек също е типично явление на съвременната западна цивилизация, но за разлика от просвещенските теории с техния култ към образованието и разума, в концепцията на Шпенглер интелигентността и образоваността са представени в силно негативен план. Цивилизованият човек е образован и информиран, но това е една външна образованост, която от друга гледна точка е просто посредственост. Дори философията на цивилизования фаустовски човек и философия на фактите, която се отнася с насмешка към метафизичните спекулации. Погасва страстта към чистото мислене и метафизиката от царица на философските науки се превръща в слугиня, чието предназначение е да осигури фундамента на нова практическа философия, поставяща си за цел да решава съвсем конкретни проблеми на западния човек. От общия контекст на своята философия на историята, Шпенглер не може да изведе друг извод, освен този за близкия край на европейската култура и нейната фатална обреченост. Доколкото в неговата теория победата на цивилизацията над културата се мисли като неизбежен процес, то кризата на Западна Европа, като всички предишни периоди на упада, не е нищо повече от изчерпване на всички завещани форми на културата, изтощаване на нейните творчески сили, излизане на преден план на един нов човек, забързан и практичен, обладан от стремеж към световно могъщество и завладяване на цялата земя. И макар че по думите на Шпенглер, фаустовската цивилизация още не е напълно изживяна, то тя вече клони към своя залез. Бъдещето не е безбрежен отворен хоризонт, в който могат да се реализират определени идеали и цели, а строго ограничено по форма и продължителност еднократно историческо събитие с обхват от няколко столетия. След този последен стадий, с неотменна необходимост, според прогнозата на Шпенглер, ще настъпи смъртта на западноевропейския културен свят и от хаоса народ наново ще се породи поредната култура, но в друга раса, с друга душа. Залеза на Запада излиза в двата си тома през 1918 и 1922. В общи линии, с редки изключения, философи, историци, писатели и интелектуалци подлагат книгата и автора на множество критики. Така, например, Колин Гуд твърди, че книгата не му дава нито една истински нова идея. Томас Ман нарича Шпенглер само една умна маймуна спрямо Ницше и пораженец на човешкия дух, а Валтер Бенямин тривиален келев пес. И въпреки тези яростни критики от страна на експертите в областта на духа, залезът на Запада добива огромна популярност сред читателската аудитория. Този факт се дължи както на умението на Шпенглер да учлени, опише и постави на преден план във фокуса на изследването си редица смущаващи феномени на съвременното му общество, така и на опита му да обясни тези феномени
чрез разполагането им в философско-историческа концепция, която успява да изрази преобладаващите в Германия и в Европа след войната усещания за разпад, упадък и крах. Но вероятно сред най-големите постижения на Шпенглер е успехно да създаде една мощна метафора, която може, а и често бива абстрактирана от своя контекст, за да даде израз на сходни усещания в исторически моменти, отдалечени от времето на появата й. Въпреки всички критики на професионалните историци, метафората за залеза излиза извън рамките на произведението, което я въвежда в употреба, бивайки актуализирана в години, когато отново доминират мотивите за упадъка, за кризата, за смъртта на Европа. На свой ред, това обръщане към Шпенглер води до нов поглед към конкретните му анализи и осъзнава на тяхната почти провиденческа дълбочина и точност. Властта на техниката и произлизащата от нея механизация на живота, обособяването на милионни метрополи, центрове на икономическия, политически и културен живот и опустошението и превръщането на цели държави в провинции, разпадът на държавите и хаоса, който настъпва при срещата на расите, господството на първенюто и неговия стремеж към световно господство, имитативната лишена от творчески импулс култура, властта на парите, манията по сполка, дълголетието и здравословния живот са все теми, развити в залеза на Запада. И все пак, именно метафоричната гъвкавост на образа на залеза, отчетливо обобщаваща тези анализи, позволява включването и към концептуална рамка, различна от тази на Шпенглер. Ако за него залезът е залез, след който изгрев няма да настъпи, то може би от европейския човек все още зависи да дочака края на европейския здрач. Преди разделяване е най-тъмно, нали така? Е популярният израз. Поздравления, благодарим на доктор Попова и преминаваме към възможността за исторически шанс на България, представена в доклада на доцент Борис Малко. Добър ден на всички, на младите колежки. Добро утро! Добро утро! Това води миграционния хаос. Идваш, откриваш, откриваш. Сме се видели. Първо искам да изразя искреното си съжаление за това, че не можах да участвам в работата на конференцията. Тъй като така предварителният ми замисъл беше, като чуя докладите, да видя и аз това, което ще ви кажа, къде ще се ситуира. Сега не знам къде се ситуира. Като преди да се наложи да излязат от тук разни административни неприятни при това дела, чух два доклада. Единият беше силно оптимистичен, даде една посока, другия беше песимистичен. Значи аз предполагам, че моя горе-долу ще бъде по средата, а и такава ми е и нагласата по принцип. Значи, докато ми се казва историческия шанс на България за запазването и укрепването на Европейския съюз. Няма да чета доклада, ще подам няколко тези и евентуално, ако те предизвикат интерес, да поговорим по тях. Ако не, ще остана да чека за моя сметка по нататък да ги обясня. За какво става дума? Първо, искам да кажа това, че аз включително и на студентите се опитвам това да го внедра. Моята преподавателска работа да им го вкарам така в разбирането. Смятам, че университета е място за наука, а не е място за идеология, за пропаганда, за агитация и така нататък. Тоест, всеки един университетски преподавател, включително и това, което ние правим тук на конференциите, трябва да се стреми да се различи от политическите дейци и да излезе с научна теза по една или друга актуална или не много актуална социална ситуация, историческа и така нататък, в зависимост от спецификата на предмета на съответната наука. При нас от гледна точка на предмета на това, което ние разискваме, в момента преобладава, даже не преобладава, а тотално господства политическия дискурс, а не научния. Включително и в научните сфери.
включително и в научните сфери, в списания, които имат, имат претенции да са научни. От една година насам, тъй като се занимавам с това нещо, наблюдавам, че се пише, значи, мигрантска вълна, Европа е залята, Европа е унищожена, няма перспектива, значи, срути се мултикултурализма и така нататък и така нататък. Аз смятам лично, че и това до някъде описвам, че ситуацията, ако се подложи на един сериозен научен анализ, далече не е така. И моята лична позиция, която обосновавам тук в този доклад, е тази, че няма друг път за развитието на Европа и за развитието на България, освен в укрепването, продължаването на съществуването и укрепването на Европейския съюз. Няма, дори и за най-големите държави, за лидерите на Европейския съюз, каквито са Германия, на първо място Германия, естествено Франция, включително и Великобритания. Аз не знам какъв ще е резултатът там от референдума, който предстои. Но, така, аз също се надявам да бъде, защото предполагам твоето мнение какво е, също се надявам да бъде положителен. Но, да, но дано да бъде положителен. Но това, че там се води дискусия, потвърждава тази теза, че самите англичани, които винаги са живели със мисълта за оригиналност, за идентичност, за различност от всички останали, и те, голямата част, мислещите хора, си поставят този въпрос. Какво ще стане в Великобритания, ако тя излезе извън от Съюза? Така, тук отварям една скоба. Тъй като някои от колегите ме познават, други не ме познават, аз разчитам да има по-голяма аудитория, за съжаление, и от тук нататък вече ще си извадим организационен извод. Абсолютно всички, това го казвам вече като ръководител на катедрата, абсолютно всички докторанти, които са ни, ще стоят от сутрин до вечер на научните конференции. Иначе ще ги наказвам. Не може такова нещо. Ние тук, които днеска казах, че виждам хора, които са направили, са създали интелектуалната среда България да влезе в Европейския съюз, да седим тук, а тях да ги няма. И на първи клиент съвет това въпрос ще го разгледам. Аз не посочих имена, ама ние ги знаем кои са. И ние сме тук, а другите ги няма, значи това е изключено. Така, но ние ще си сменим приказки, така да се почувстваме, да се почувстваме удовлетворени. Та, но за тези, които не ме познават, ще кажа, че в случая не се разглеждам като, как да кажа, като личност, която агитира в полза на Европейския съюз. Значи имам една книга, която съм издал в Германия преди време, която се казва Евразийство в България. Тук колегите са запознати с нея, професор Копринаров, по-конкретно доцент Лозев. В тази книга, тогава, когато всички говореха, че Европейския съюз е манна небесна, аз обосновах една теза, че трябва да се отнасяме критично към перспективите на Европейския съюз. И тогава даже имаше хора, които ме съветваха да не я издават. Как можеш? Издадеш една такава книга, тя излезе в Германия, издадена от академично издателство в Саарбрюкен, на руски език. Няма да ви занимавам със съдържанието, след това по-нататък, когато дойде един момент, ще се върна към нея съвсем накратко. Искам да кажа, че тогава, когато я писах тая книга, съществуваше, първо беше необходим един критичен поглед, отново научен, даже под заглавието на книгата е научно-исторически анализ, значи научен анализ, а не просто отново идеология. Първо това, значи критичен поглед към Европейския съюз и перспективите на Европейския съюз. И второ, вътре съм посочен какви евентуални негативи или позитиви има пред развитието на България, ако се ситуира в евразийското пространство. От тогава минаха много години, аз след малко ще кажа нещо.
По-нататък, втория момент, по отношение на това преекспониране,